Здравейте! Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. 14 октомври, сряда. Ето какво ще видите в следващия час. Какво е нивото на водата в язовир Копринка? Има ли опасност от воден режим в района? Събират средства в помощ на пострадала жена в катастрофата край Лесово. Историята на първата футболна съдийка в Русе. И сега продължаваме с картата на България, с точките, до които ще стигнем днес. Виждате ги. А, язовир Копринка, Пловдив, Варна, Русе. Това са местата, от които наши репортери ще се включват на живо. Ето ги и тях. Деси Петкова предава от язовир Копринка, Галена Паскова от Пловдив, Мариана Малева от Варна и Роман Сушков, който е с куче, предава от Русе. Колеги, здравейте, радвам се да ви видя. Започваме след секунда. И към Казанлъжкия язовир Копринка. Реките, които са насочени натам, пресъхнаха. В момента водоема е с много ниско ниво, а дава питейна вода на три области. Има ли опасност от воден режим в района? Включваме на живо Деси Петкова. Деси, здравей, каква е ситуацията? Здравейте от язовир Копринка. От дълги години нивото не е било толкова ниско. Към момента е запълнен едва 13% от общия воден обем на водоема. Тук в последните 4 месеца не е валял дъжд. Може би и това е причината. Косвено водата на три области зависи от язовир Копринка. Има ли опасност от воден режим, конкретно за област Стара Загора? Ще попитам сега инженер Тотю Ангелов от ВИК Стара Загора. Добър ден. Язовир Копринка влияе косвено за водоснабдяването на област Стара Загора. Основно той се ползва за напояване, но косвената роля на язовира е поречието на река Тунджа. В поречието на река Тунджа има много изградени кладенци, сондажи за водоснабдяване основно на град Стара Загора и град Казанлък. Когато нивото на река Тунджа е в добро състояние, кладенците са в основната си дейност, роля, която за водоснабдява градовете. При така създалата ситуация, нивото на река Тунджа е спаднало, което влияе на кладенците и се нуждаят някои кладенци от продълбочаване за дейността на водоснабдяването. А има ли опасност от воден режим? На този етап не. Пресъхнаха и реките. Те по какъв начин влияят и опасявате ли се, че с едно продължаващо засушаване в един момент ще се наложи ограничаване на водоподаването? Ограничаването на водоподаването е необходимо и сега на този етап. Ние подканяме нашите абонати постоянно водата да използват съвсем рационално, да няма разхищение. С нашата инвестиционна програма ние също влияем на потреблението и на разхищението на водните запаси. Когато реките се пресушат, водното тяло на самите сондажи, които ние използваме, намалява, което също допринася за евентуално по-лошите характеристики на сондажите. Но не мисля, че населението би трябвало да се тревожи на Старозагорска област във връзка с воден режим. Казахте, че давате съвети да се пести водата и вие правите усилия. Какви точно усилия прави ВИК Стара Загора да бъде пестена водата? Първо, нашите усилия са насочени към реално подмяната на амортизирали водопроводи, които тяхните загуби са в много големи размери. При подмяната на такъв водопровод, по този начин ние пестим водата, която е необходима за потребление на абонатите. Колко е средното потребление на вода на един жител на Стара Загора, например? Ами, точна стойност няма, но около 100 литра на жител за денонощие. Варира нормата за потребление.
Разбрахме, че водата и нивото на язовир Копринка влияе косвено на работата на дружеството. Какво е най-добре да се случи? Дъжд или сняг? Най-добре е да се случи сняг в Балкана, Стара планина основно, който да трае до май месец. Това са най-добрите пожелания. Аз много ви благодаря за този разговор. Вие, както разбрахте, Мариана, няма никаква опасност от воден режим за област Стара Загора. Деси, чувала съм, че има една сграда на дъното на язовир Копринка, която като... Вярно ли е това? И вижда ли се тя? Когато се падне нивото на водата, тя се вижда. Да, под водите на язовир Копринка са останките на древния тракийски град Севтополис. Тя не може да се види, защото е във вътрешността на язовира, когато падне нивото. Дори имаше идея на община Казанлък да бъде разработен проект с помощта, разбира се, на европейски фондове. Този град по някакъв начин да бъде показан от водите на язовир Копринка, да се направят редица хидроложки проучвания, които да кажат дали това може да се случи, за да може да бъде една туристическа атракция тук. Деси, благодаря ти много за този фрагмент от това иначе проблемно пряко включване. Виждаме през цялото време, мен лично много ме дразнят вляво долу на екрана, страшно много бокуци. Сега е момента да призовем язовир Копринка. Наистина е чудно място. Чудна красота, аз съм яла там много вкусна риба, плавала съм в самия язовир. Срамота е това. Не знам местни хора ли наблизо, кой го прави това нещо, но е срамота. Не дейте да си изхвърляте бокуците, отивате на пикник, правите си огън, печете си пържолите, тръгнете си с повече бокук, отколкото сте донесли. Благодаря ти, иначе Деси, за това пряко включване. Сега продължаваме към Пловдив. Сградата на най-старото сиропиталище в Пловдив се превръща в комплекс за ранно детско развитие. Домът за деца, лишени от родителски грижи, Рада Киркович, е създаден през 1878 година и през 2014 е бил закрит. За щастие, защото в момента вече в България няма такива домове, а за децата има съвременни къщи от семейен тип, където се полагат необходимите грижи за тях. Какви услуги ще бъдат разкрити в комплекса? От Пловдив включваме Галена Паскова. Галена, здравей! Здравей, Мариана. Мога да кажа, че в момента сме в сферата на ремонтните дейности. Започнали са преди седмица. Виждате момчетата тук от трудовата бригада, продължават дейностите си. Ние сме на третия етаж. А в дома вече за социални услуги, както ти правилно отбеляза, след поетапното закриване на домовете в България, тук вече се предоставят социални услуги. Това обаче е първия такъв дом в страната, построен през 1878 година, както и ти отбеляза. След малко ще ви покажем и първата, оригиналната сграда. Тази е построена в последствие, но тук ще се случва този център. Много ми е приятно да ви представя доктор Иванка Шалапатова, изпълнителен директор на Фундация за нашите деца. Здравейте! Здравейте. Кажете ни какви услуги ще предоставя този комплекс? Комплексът за ранно детско развитие, който съвсем скоро заедно ще изградим на място на стария дом Рада Киркович, ще бъде едно място за подкрепа на децата в ранна детска възраст и на техните семейства. Идеята за този комплекс се роди първо поради това, че има много проблеми, с които се сблъскват децата в ранна детска възраст и техните родители. Има над 1000 деца, които са на възраст до 5 години и които са в риск от изоставяне само на територията на Пловдив и Пловдивска област. 115 са децата, които са изоставени веднага след раждането си в град Пловдив за миналата година по официални данни. И всъщност ние знаем, че Пловдив е на първо място по брой изоставени деца, което означава, че ние трябва да положим повече усилия и да обединим усилията и на социална, и на здравна, и на образователна система, така че да помогнем на тези 1200 семейства, които имат дете в ранна възраст и изпитват затруднения. Това, което казвате, е от изключителна важност. Само да добавя, понеже колегата оператор Антон Марчев ви показва ремонта, в момента цялостно тук всичко се подменя. ВК, ЕО инсталация, т.е. голям ремонт кипи. Ще ви помоля да излезем на терасата, за да имаме възможност, Мариана, сега обещаното. Нека ви покажем всъщност
оригиналната сграда от 1878 година. Години наред тя беше в изключително окаяно състояние. Днес изглежда ето по този начин. Тук до преди малко също имаше работници от община Пловдив. Всъщност тук ще се предоставят освен услугите на Фундация за нашите деца. Ето това е ремонтираната сграда от 1878 година. Днес наистина изглежда чудесно на фона на това, което до преди няколко години тук сме показвали в ефира на БНТ. А в далечината дано да можете да виждате, тъй като и слънцето така днес е много ярко, се строи комплекс за деца с аутизъм. Но нека да се върнем на услугите, които ще предоставя Фундация за нашите деца. Това, което казахте, е изключително обезпокоително. Говорили сме с ваши колеги социални работници още от раждането на една майка. Те работят с нея в родилния дом, защото има много майки, които може би се чувстват несигурни и казват, че не могат да гледат детето си. Тоест, тук каква подкрепа ще получават не само родителите, но и децата? Това е точно така. Опита и на Фундация за нашите деца в партньорство с родилни отделения, отдели за закрила на детето, сочи, че тогава, когато една майка и баща, особено веднага след раждането на детето, получат цялостна подкрепа. Логопед, рехабилитатор, психолог, социален работник, който да ги насочи тези хора, те наистина преосмислят сериозността на кризата и взимат решение да задържат детето си. Точно това е и нашата амбиция. Сега в момента фундацията в Пловдив подкрепя между 700 и 900 деца на година, но условията на работа не ни позволяват да разгърнем нашия мащаб. Една година след разкриването на комплекса и ремонта на този трети етаж и на петия етаж в тази сграда, където ще се помещава, където ще бъде комплекса, ние ще можем да помогнем на 1500 деца и семейства. И всъщност тук мога да покажа. Да, това е голямата трансформация. Ето на един от етажите, това е старото помещение. Ние ще му дадем абсолютно нова енергия, нов облик. Тук ще бъде зала за обучение на родители, как да развиват своите деца. Така че, мили приятели, очаквайте нашата трансформация на старата сграда, която е давала любов, в нещо ново, което е модерно и ще бъде в подкрепа на много деца с увреждания и техните родители. Така е, наистина, Мариана. Наистина можем да видим разликата в момента. Може би изглежда плашещо от третия и петия етаж, но това е само началото. Преди седмица е започнал ремонта. И нещо много интересно. Тази сграда, построена през 1878 година и днес е ремонтирана, тогава е изградена с дарения. Днес това, което вие правите, отново е по същия начин. Има някаква символика? Има много символика. Това показва, че българската филантропия е част от нашите традиции. Зад този проект застанаха много дарители, защото цялата ремонтна дейност е финансирана от корпоративни и частни дарения. Община Пловдив имаше принос, разбира се, като ни предостави право безвъзмездно да ползваме тази сграда, тези два етажа, така че надежда има, защото доброто е част от нас, стига да му даваме възможност да се реализира в името на децата. И сега, след като обявихме голямата новина, че тук ще има подкрепа за родители и за деца, кога да очакваме да отвори врати вече новия център? Ремонтът ще приключи март месец, така че след около месец, за да можем да му вдъхнем цвят, мислим, че другата година, за 1 юни, тук ще играят много деца, ще се радват много родители и ще отворим нова страница за град Пловдив и това ще е място за надежди. Много ви благодаря. Успех в начинанието. Мариана, както разбрахме от доктор Шалапатова, за съжаление Пловдив се оказва на едно от челните места по изоставане на деца, така че надяваме се тук това нещо да обърне тази цифра и, разбира се, всеки да се чувства сигурен и да осигури най-доброто за своите, нашите деца. Дано. Дано, наистина. Галена, благодаря ти много за това пряко включване и за това, че ни разказа тази история, която завършва и продължава добре. За стара сграда стана дума току-що, а старите сгради в Пловдив обаче, а старите сгради са впечатляваща архитектура, са части от облика на Варна, знаете. Много от тях днес се рушат и една по една изчезват. Сред тях е и тази на патентното ведомство, което преди 4 години беше дадена на областната администрация да стопанисва. Сградата все още не е ремонтирана, обаче ползват я бездомници. Ако не се вземат мерки за укрепване, тя може да стане и опасна за минувачите. Какви са шансовете постройката да бъде спасена, ще разберем от Мариана Малева, която включваме на живо. Мариана, здравей! Здравейте! Нека да започнем първо с това, че тук времето край морето все още е много приятно, подходящо е за разходки. Ако се придвижвате обаче от центъра на града в посока морето или крайбрежната алея,
има голяма вероятност да минете точно покрай тази сграда. Тук преди години се намираше патентното ведомство на Република България, Център за индустриална собственост, но в момента това, което и вие виждате, дори и за непрофесионалисти, е ясно, че сградата е опасна. Мазилката се руши, а на покрива растат дървета. Разбира се, сградата е обезопасена с сигнални ленти, но от страната на тротуара, например, едната лента е скъсана, а тази, която е до мен, просто е смъкната до земята. Получихме сигнали от наши зрители, че клошари са се нанесли и живеят в района на сградата, пренебрегвайки мерките за сигурност. Какво заварихме на място, когато пристигнахме тук? Да, наистина имаше няколко души, но те се разбягаха при вида на камерата. Ясно се виждат обаче следите от човешко присъствие. Освен на многото боклуци, хората са се опитали тук да си създадат и малко уют с възглавници. Дори има и едно преносимо огледало, което най-вероятно ползват за лични нужди. Нещо повече за тази сграда. Тя се намира в историческия център на Варна, в гръцката махала. Строена е в началото на миналия век. Има стабилна каменна основа. За съжаление, в момента не се използва по предназначение. Не е правен и ремонт. Варненци обаче, които живеят в този район, си спомнят, че години наред сградата се е ползвала и от известен ресторант. Посещавана е била доста време и искрено се надяват в най-скоро време да бъде направена ремонт на тази сграда, тя да бъде реставрирана и да върне целия си предишен блясък. Една вметка ще направя само, че преди 4 години с решение на Министерски съвет имотът беше прехвърлен към областната управа във Варна. Не случайно с мен в момента е областният управител на Варна Стоян Пасев. Здравейте! Какво е бъдещето на тази сграда на бившото патентно ведомство? Здравейте на вас и на вашите зрители. В действителност доста са сградите, които стопани са областния управител. Знаете, че сгради с отпадна необходимост идват при нас. За съжаление, повече са в такова състояние и сме пред алтернативата, т.е. клошарите да разграбят каквото е останало от тези сгради. Тази не е по-различна от другите, но въпреки всичко тази е в по-добро състояние от останалите държавна собственост. Собственост всъщност на управление на областния управител. Тази сграда, знаете, че са на престъпление. Преди няколко години беше затворена за доста дълго време, тъй като тежко престъпление беше извършено в нея. Това беше една от причините по-късно да се търси алтернатива за нейната реализация. Въпреки всичко, минахме през някои институции, които, държавни институции, които искаха да правят изнесени офиси, но така или иначе не се стигна до прехвърляне на тях, тъй като не можаха да намерят финансиране. Последната новина, която за първи път я казвам във вашия ефир е, водихме преговори с Историко-художествения музей, с директора господин Лазаренко. Харесаха сградата, в момента се прави осъвместяване, дано това да стане най-накрая един хубав музей. Защо не? Тъй като е близо съвсем до пешеходния ринг, няма да се продава сградата, още веднъж казвам, нито ще се отчуждава парцела, да не си мислят всички строители, че тук ще изникне някаква кооперация или каквото да е друго, ще се ползва за нуждите на музея, било то за излагане на експонати или само за работилница, но така или иначе това е идеята и работим върху това. Мисля, че до края на годината ще бъде факт. До края на годината има реален шанс и да се отпуснат средства, за да започнат да се задвижат тези проекти. Да се отремонтира, да, и да се движи проекта. В действително може да се играят и по европейски проекти, а и община Варна може да даде целево финансиране за отремонтиране на сградата. Но да, в действителност апеламе към всички. Моля ви за да не рушите тези държавни собственици, които са в такова състояние. Както виждате, сме направили всичко възможно да се обезопаси, но буквално на следващия час се късат всички предпазни ленти, така че няма как да сложим охрани или да се охраняват с сот тези сгради, тъй като са ужасно много на територията на и община Варна, и на област Варна. Така, наистина, призовавате и от областна управа, варненци, гостите на града, за малко повече търпение. Наистина има някакви проекти, по които ще се работи, но това всичко остава във времето. Но на този момент не можем да кажем ние конкретно кога и колко ще бъде финансирането, което трябва да се намери, за да се върне предишния блясък на тази прекрасна сграда. Ние ще продължим да следим случая. Благодаря ти, Мариана. От Варна отиваме към Бургас. Кондукторка от градския транспорт на града е сред пострадалите при тежката катастрофа с жертви край
край Елховското село Лесово от преди дни. Бургазлийката отскоро е в болницата, предстои сложна скъпа операция, а нейни близки и колеги събират средства. Вижте репортаж. Годишната Веси Ганчева е сред пътниците в микробуса, пътуващ от Сливен за пазара Фодрин, който се врязва в паркирал на пътното платно тир. От инцидента младата бургазлийка получила сериозна травма, която е причинила счупване на таза. Откарана е в болницата в Ямбол, а след това е транспортирана в УМБАЛ Бургас. Общо и състояние в момента е стабилно, без непосредствена заплаха за живота. Предстои допълнително уточняване с компютърна томография на фрактурата в областта на тазобедрената става и от дадения резултат ще зависи нашия избор на лечение. Лекарите се надяват показателите на 32-годишната жена да се запазят добри и следващите дни да бъде извършена операция. Разходите за лечението на Веси са непосилни за семейството и затова нейни колеги от градския транспорт на Бургас се обединиха в кауза да й помогнат. По всички станции наши в Славейко, в Меден Рудник, в Изгрев са поставени кутии, който има желание, може да помогне. Освен ваши колеги, могат ли бургазли по някакъв начин да помогнат? Ами, предполагам, да, като дойда да се обажат тук на ръководител движение, предполагам, че няма да има отказ от тяхна страна. Чуваме се, пишеме се, доколкото може, нали, ми позволява състоянието. А в момента тя не знае за тази инициатива, така решихме за към този момент, нали, да не притесняваме просто и така. Имате ли надежда, че ще се оправи и че след няколко месеца, след като се възстанови, отново ще бъде сред вас на работа? Разбира се, да. Разбира се, че ще дойде и всичко ще бъде наред. Просто да бъде силна и доста хора я подкрепят, така че знаем, че ще се оправи и ще бъде с нас отново. След успешната операция обаче, Веси ще трябва да се възстановява няколко месеца от дома. Мисля, че ако всичко е наред от това, което чисто статистически е свързано за този тип травми, в рамките на 6 месеца тя ще може да се върне на работа. Инициатива за набиране на средства са подели и в детската градина на децата на пострадалата, където учителският колектив ще отдели сума за лечението на 32-годишната Веси. За още една благородна инициатива можете да научите от нашата Facebook страница. България е в 60 минути тя и ви я показваме. Както Бургас се е обединил около това да помогне на пострадалата жена при катастрофата край Лесово, така Етрополе се е обединило около това да помогне на една майка и в целия град има кутии за събиране на средства в помощ на Ирена. Още интересни сюжети има на нашата Facebook страница, освен че има много репортажи, любопитни, интересни, забавни, които и проблеми, разбира се, които не сте успели да видите, така че можете да влезете, можете да разгледате, можете да пишете и да коментирате. Без обидни думи, разбира се, това не се толерира от нас, нито от БНТ. И можете да ни дадете сигнали или пък да ни предложите истории, които да разкажем и които бихте искали да видите на телевизионния екран. Вече редица репортажи бяха направени по зрителски сигнали, получени именно от тук през Facebook, както и през мейла ни, разбира се, 60 минути БНТ, пише се с лято на латиница, маймунка, gmail.com. Ето какво още ще видите до 6. Все повече хора изоставят домашните си кучета на улицата. Защо? На живо от Русе. Как ученическа рок-банда от Видин успя да си купи барабани? Полезна ли е наистина бозата и как се прави? Тъжна тенденция от последните месеци – увеличават се изоставаните домашни любимци в Русе и региона. Според специалистите от Общинския приют за безстопанствени животни, сред основните причини са обезлюдяването и пандемията от COVID-19. На живи от приюта включваме сега Роман Сушков. Роман, здравей! На какво се дължи тази тенденция според информацията, която си получил в момента?
Здравейте, ние сме пред приюта, макар че мислихме да бъдем вътре. А не сме вътре, защото има 540 ядосани кучета. Те ревнуват и са ядосани, защото за разлика от тях Макс, ето го Макс, е на разходка. Това е истината. Сунай, неговия приятел, увери, че Макс няма да ми скъса панталона. А защо Макс? И ние се надяваме защото на това. Неговата лична история е най-типичният пример за това как животните стават безстопанствени. Макс е взет от семейство, гледане няколко месеца, семейството тръгва на гробет в чужбина, решава да го оставят на майката на единия от двамата, тя обаче не може да се справи. Така Макс идва тук. Макс няма още една година и е каракачанец. А за проблема с безстопанствените животни говорим с Жени Попова, която е управител. Как се развиват нещата напоследък? Колко животни дойдоха при вас и как се отразява на работата ви? Здравейте! В приюта има повече от 500 кучета и изоставането се увеличи след проблема с COVID-19. Хората започнаха да се притесняват, че няма да могат да се грижат за животните, че остават без работа. Впоследствие пък се случи друга вълна, започнаха да напускат масово града, да си търсят препитание някъде извън България и отново се изоставяха кучетата. И тази вълна на изоставяне продължава с същата сила, както е от самото начало на годината. Не смогваме да приберем всички кучета на хората, които искат да ги изоставят, но се стараем да го правим и им намираме обаче за наша радост домове. Как се случва това? Доколкото разбрах, от чужбина има повече интерес. Да, това исках да кажа, че само през септември 40 кучета намериха дом в Германия и Холандия. И там имаме обратна връзка, живеят в прекрасни домове, в големи къщи с двор, живеят вътре също, спят на спалнята, на дивана. Далече, и се чувстват далечно. Чудесно. Да, пуснати се, разхождат в големи паркове и сме доволни и благодарни на организациите, с които си партнираме вече 3 на брой. Трябва да кажем, че вашата работа се отразява и на популацията на кучетата в града. Истината е, че в Русе понамаляха бездомните кучета. Да, това е резултат на дългогодишната ни кастрационна програма вече 10 години. И е видимо, че почти няма кучета, но пък затова започна проблема с котките. Популацията рязко се увеличи и от този месец се наложи да вдигнем и капацитета на приюта с котки. Вече от 15 станаха 30. Имаме още едно помещение, в което можем да настаняваме, но искам да уточня, че приюта работи с котки на ниво спасителен център. И за животни, които са напочинали стопани или пак така са заминали за чужбина по спешност. Проблема се премества и към малките населени места, към селата. Така ли е напоследък? Така е. Факт е, че проблема там не се решава. И основният ни приток на некастрирани животни е оттам. И сигналите са от малките населени места. И усилията ни за кастрационната програма в момента се насочва основно към общината и малките населени места там, община Русе. Казвате, че ви е трудно. Ще увеличите ли капацитета? Кучетата се увеличават от година на година. 540 кучета. Предвиждаме промяна на капацитета. В момента сме в ремонтни дейности. Освободихме доста територия от стари неизползваеми и опасни сгради. Поразчистихме от опасни дървета, които не бяха променени като условия и среда вътре в самия приют вече повече от 10 години. Ще се разчисти територия за нови дворчета. Ще направим и специално дворче за разходка за доброволците, за да може като идват да спускат на свобода животните и да играят с тях. Аз искам да кажа нещо, от което бях много впечатлен. Тук има прекрасни екземпляри. Има алабай, който е доведен преди една седмица. Видяхте каракачанец, има болонки, има немски овчарки. Разбира се, както казват специалистите, и нерасовите кучета са изключително интелигентни. Какво трябва да знаят тези, които искат да си вземат животно от тук? Призоваваме да осиновяват от нас кучета, но да го правят отговорно, защото ние много
стриктно проверяваме условията, при които те ще бъдат отглеждани. И ви казвам, че ако наистина хората и условията не отговарят на нашите изисквания, предпочитаме да не дадем кучето, защото то много скоро се озовава отново обратно в приюта и ни трябва отново да му търсим дом. Последен въпрос, кратък отговор. Има хора, които ви помагат. Извън общината, разбира се, извън общинския бюджет, който не е огромен. Много сме благодарни на тези дарители. Те са голяма помощ за ваксини, за къщички, за помощи, за лекарства и всичко, от което ние се нуждаем. Мога да кажа, за сравнение с миналата година, стойността на даренията е била 11 000 лева. Тази година, само за половин година, помощта е 28 000 лева. Благодаря, Жени Попова, управител на Общинския приют за безстопанствени животни. Заповядайте в този приют, може и да не си вземете животно, но ще видите колко прекрасни животни има, колко любещи очи. Сигурно някой ще ви хареса и може да свържете живота си, да бъдете заедно. Те се вълнуват, кучетата, Рома, не чуваме, може би защото току-що са прибрали твоя нов приятел вътре при тях. Макс, те наистина разбират и ревнуват. Видяха, че той излиза на разходка. Истината е, че се опитаха да го уморят, защото имаше опасност да ни повлече с все микрофони, камери. Той е много силен, макар това че е на няколко месеца. Екшен си е било. Екшен си е било. Извън шегата, да се върнем пак на това. Да, кучетата са най-добрия приятел на човека, най-верния, най-умния. Обаче, наистина, когато взимате куче, имайте предвид, че носите голяма отговорност и че кучето не е аксесуар, не е нещо, което ни придава важност или ни прави по-интересни и да вървим да тичаме след него на каишката. То е живо същество, има нужда от грижи и от внимание и е ужасно, поради каквито и да било обстоятелства, просто да го изхвърлите на улицата. Продължаваме нататък с сюжетите в днешното предаване. Ще живеем ли в нормален град? По това мото се обединиха хора от Враца в знак на протест срещу замърсяването на околната среда. Ще кажете, Враца, къде е Враца, къде е Варна, Бургас, Пловдив, София, по-големи градове. Но се оказва, че има източник на замърсяване. Протестиращите се събраха пред сградата на екоинспекцията в града, защото от години циментовият завод във врачанското село Бели извор изгаря всякакъв вид отпадъци. А съмненията са, че РИОСВ не упражняват контрол. Ето какви са исканията на хората. Многобройни са сигналите в социалната мрежа за гъст дим от комините на циментовия завод в село Бели извор заради изгарянето на отпадъци, което е част от производствения процес. Хората в околността споделят, че пушекът е придружен с силна неприятна миризма. Днес пред Врачанската екоинспекция се събраха десетки хора от Враца и региона против горенето на отпадъци в циментовия завод. Според тях РИОСВ във Враца е неработеща институция. За изненада на протестиращите се появи и директорът Николай Йорданов. Ако някой желая да разговаря на експертна тема, може да заповяда в кабинета, изложете си представител. Изложете си представител. Тошко Стоев е от Врачанското село с Гориград, но има лозя в местността Лилешка могила. И Лилече, и Криводол, и Лилешки лозя, всичко умира. Става на стафиди. Откакто се горят отпадъци. От 4 години не бера нищо. И тая година съм решил да изтреба лозето. Но има моменти, когато не може да се стои. От миризма. Гъст и задушлив дим от завода в Бели извор се наблюдава единствено сутрините и вечерите, споделят още хората. Явно се горят основно нощем нещата. Сутрешните часове има остър задушлив мирис. Инспекцията и проверките показват, че всичко е наред, но това е само лицето. А в дълбочина букуците, които се горят, представят се за текстилни или други битови отпадъци, но ние не можем да бъдем сигурни дали не са канцерогенни или токсични отпадъци. А сред лекарите дори вече се използва терминът врачански синдром на горните дихателни пътища. В София много хора се оплакаха, че на техни близки в Националния онкологичен център са диагностицирани с злокачествени образования на горните дихателни пътища и им е направило впечатление, че докторите там казват, това са врачанските образования.
Страни от протестиращите бе и кметът на село Бели извор, според който няма причина да се протестира, тъй като област Враца е на 15-то място по замърсяване на околната среда и циментовият завод притежава разрешение за горене на отпадъци. Нали можете да си представите при 24 часа в денонощието при 1200 градуса какво ще излезе във въздух? Точно нищо. Защото аз изпомням времето, когато над нас, над цялото село валеше дъжд от цимент. Сега няма такова нещо. Хората са на мнение, че промяна няма да има. Още през месец март тази година от завода в Бели извор възнамеряваха да организират среща с хората от околността и да дадат яснота за това дали замърсяват околната среда. Такава среща обаче не се състоя заради COVID-пандемията. Ние се опитахме да разговаряме с представители на завода относно темата. На този етап нито се съгласиха за разговор, нито пък ни бе отказано. Мирният протест завърши с нахлуване в сградата на РИОСВ в опит за разговор с директора. Към друг сюжет, част от пода в фоайето на старата сграда на детска градина Детски свят във Варна хлътна с около 5 см. Това е довело до отварянето на дупка между стената и пода. Всички деца са преместени в новата сграда. Да видим. Старият корпус на градината е строен преди 45 години. Когато е пропаднал подът, там са били децата от 10 групи. Просто по едно стечение на обстоятелствата бях точно там в момента, когато почна да се пука и се чу. Пожарната извикахме, понеже имаше деца в сградата и трябваше да направим бърза евакуация за сигурността. Всичко е спокойно, децата са изолирани от съответния корпус, няма проблеми с деца и персонал. Според специалисти, в района от години се забелязва пропадане на земните пластове. Миналата година директорката на градината е възложила конструктивно становище на геодезисти. Становището беше, че почвата е глинеста и при засушаване се получава спад на земните слоеве. В петък беше геолог тук, точно с тази цел. Колоните и плочите основните на носещите конструкции на сградата не са компрометирани и няма опасност за персонала и децата. Децата от засегнатата сграда са разпределени в останалите групи, които се обучават в новата сграда на детската градина. Родители питат кога децата им ще могат да се върнат в своите групи. Нека да излезе конструктивното решение до довечера и вече ще прецени общината има ли възможности как да се направи ремонта, за да бъде достъпно там входа към тези занимални. Тогава ще решим. От детската градина успокояват родителите, че за децата им няма опасност. След малко се връщаме отново в студиото на България в 60 минути. Останете с нас. Ето ни обратно в студиото. България в 60 минути продължава. Млади рокаджии от Видин създадоха своя група, а с дарения успяха да си купят инструментите, които им липсваха. Желанието им е да започнат да свирят и авторска музика. Екипът ни от Видин и среща с тях. Младежка рок група от Видин събра дарения, пари за барабани, помогнаха им приятели. Това са Иван Александър, Огнян Боян и Иво, а заедно са... Crimson Waves. В този състав свирят отскоро. Повод да се съберат е покана за участие. И аз бях само с още един приятел, който не е тук, Симо. Познаваме се от преди и вече решихме най-накрая да направим група, защото чакахме от много време. Заедно избират името. Опитахме това на разни различни комбинации и евентуално се спряхме на UFC. В групата от петима започват само с китари. Репертуара свирим най-различни песни, най-различни групи, Red Hot Chili Peppers, The Cure, свирим Arctic Monkeys. Но гледаме да е много разчупено, за да обхванем всякакви аудитории. Млади и така по-възрастни хора също. А за да обогатят репертуара, им липсвали барабаните. Стилът на музика, който искаме да свирим се някъде около, може би, алтернативен рок или подкия, други неща и... Ние нямахме барабани, барабанът е страшно така, но есенциален инструмент, че не може да правим такава музика. Да си купят инструмент им помагат Бела и Изабела от платформа за организиране на събития. Та, в началото съвсем несериозно го приехме, често казано, но след това, като се срещнахме с момчета, видяхме, че са доста мотивирани и са доста готини и свежи. Та, решихме всъщност съвсем на шега да направим тази кампания.
Много бързо направихме снимки, пуснахме през социалните мрежи. Още с първото излизане пред публика успяват да съберат парите. Бяха дошли страшно много хора, поне за нас, да не очакваме да дойдат толкова много хора. И сме страшно благодарени на всеки, който е помогнал и е дошъл. Парите се събраха основно от приятели около нас, от почитатели на тази музика, но хора, които тя им липсва в Видин, тъй като е факт, че тук няма къде да слушаш такава музика. И да, събрахме парите, купихме барабаните и, както вече чухте, се работи с тях. Събират се всеки ден в малко помещение в бившия младежки дом във Видин, а обстановката ги връща към рока от 80-те. Рок музиката, понеже е много шумна и няма много хубав имидж в обществото. Затова сме аутсайдери заради имиджа на рока, защото е бунтарство и такива неща. А вие бунтари ли сте? Разбира се, че не. Малко. Вече с амбиция да свирят авторска музика. Възможно най-скоро искаме да направим авторска песен. Искаме да пишем наши неща и да се отделим от каверите вече. Искаме да сме собствена група, не да свирим чужди работи. И се надяваме от тук нататък старта им да тръгне много по-успешно и да почне да ги канят и по другите градове, защото си заслужава да се чуят млада група, която е амбицирана, надъхана и има желание за това. Да свири и да показва различен стил музика. Младежите от групата репетират упорито и вече имат покани за следващи участия. Историите на още дръзки хора сме приготвили да ви разкажем днес. Сега ще ви срещнем с една жена, която е имала точно дързостта да упражнява професия на футболен съдия. Сега чуйте продължението. Още през 60-те и 70-те години на 20-ти век. Тогава това е било революционно. А как се възприемали останалите и колеги във федерацията и каква е нейната оценка за съвременния футбол? Това е интересно. Вижте в репортажа на колегите ни от Русе. Намираме се на градския стадион в Русе. Днес ще ви срещнем с първата жена в града, която е футболен съдия. Здравейте, госпожо Аспарухова. Здравейте. С какви чувства влизате тук на градския стадион? Малко с тъга за отминалите времена, нали? Но и с хубави спомени. Кои са те? Какво ви връща? Какво беше онова време? Онова беше много динамично. И имахме много хубав отбор. Силен. Нямаше човек в града, който да не обича да дойде на матч. Вие как решихте да станете футболен съдия? И това вече никой не го знае. На времето баща ми е бил футболист. Били са три русенски отбора. Аз в количка съм била и съм била на стадиона. Няма време, няма студено. Още помня се като много малка на стадион Локомотив. Имаше сковани дървени пейки. Аз с количката, вече на 2-3 годишна, облечена, но на стадиона. Така той ме запозна с играта. Така аз от малка знаех правилата. Много е искал да има момче, който да го наследи. Неговите футболни обувки стояха вкъщи. От него, освен този интерес към футбола, нещо остана ли ви да ви свързва с този период? Дисциплина, справедливост. Как колегията ви възприе, като станахте първата жена в града футболен съдия? Разнопосочно. Имаш хора, които одобряваха, имаш хора, които не одобряваха. Тя е жена. Не може да бъде футболен съдия. Какви качества възпитава футболното съдийство за цял живот? Ами точност, обективност, реалност са много трудни за изпълнение от много хора. Това помагало ли ви е по-късно? Да, и все още.
все още реалист съм и реагирам на несправедливост. Това се остана. Сега гледате ли като запалянко отделни футболни срещи на националния отбор, например? Гледам ги и не като запалянко. Качествата и знанията, които ги имам, те не могат да се забравят. Гледам ги като човек реалист и винаги аплодирам по-добрия. Не са на ниво. Те не могат да играят в Европа с други отбори. Те играят едно полувреме. Какви качества имаха тогавашните футболисти? Какво липсва на сегашните? Значи, имаха хъс за победа. Тогава много не се държеше на финансите. Те бяха обезпечени според времето и заплатите, нали? Но нямаше този хъс за пари и за това да играят. Играеха сърцато. Сърцато играеха. С любов. Това са възгледите за живота и за съвременния футбол на госпожа Здравка Аспарухова, първата жена съдия в Русе. Днес е денят на света Петка Българска, най-свидната светиня, покровителка на българите. На тази светица е кръстен храма в местността Рупите край Петрич, издигнат по заръка на пророчицата Ванга. Тя изживява последните си 20 години именно там. Днес се навършват 26 години от самото освещаване на храма света Петка Българска. Деси Малинова ни води там сега. Деси, здравей! Здравейте! През целия ден тук в целият комплекс на Ванга на площ от 230 декара имаше стотици, хиляди хора. Не само от България, от Гърция, от Македония, от Русия имаше хора, които идват да се преклонят пред пророчицата Ванга, да запалят свещичка за здраве, да измолят здраве, благоволение или да кажат своите тегоби тук на ум в храма, който, както спомена и ти, днес празнува 26 години от освещаването. Още приживе пророчицата през 91 година решава, че тук трябва да има храм. Не случайно решава. Тя сънува един пророчески сън, в който твърдеше, че именно света Петка Българска и се е явила и е казала, че точно на това място трябва да бъде изградена тази голяма бяла черква. И затова Иванга е казвала, трябва да изгради една голяма бяла черква. Мечтата ми е да има една такава черква, в която да идват хората, да намират на всички свои мъки и тегоби да се помолят за здраве и за изцеление. Мой оператор сега ще покаже и стенописите, които са дело на Светлин Русев. Те не са точно по канона на Българската православна църква, защото, както е заръчала пророчицата, са изградени по образ и подобие човешки. Може да видите в дясно и самото изображение на Ванга и хората, които са идвали при нея да се помолят с каквато и молба да са идвали тук. Затова и лицата са истински, наистински хора, а не както е по канон с ореол и с истински икони и изображения. Няма да влизаме вътре от съображение за сигурност, знаете, но за това пък ще ви покажа и самия гроб на Ванга, който се намира в непосредствена близост до храма Света Петка. На гроба на Ванга по всяко време на денонощието, не, но през деня непрекъснато има запалени свещички, има много цветя. Приживе Ванга е казвала, че не харесва рязан цвят, а трябва да има много саксии около нея. И може да видите как хората се стичат тук, остават, усамотяват се със своите мисли и, предполагам, със своите проблеми, със своите желания, които отправят и до ден днешен към пророчицата. Отзад има документална зала, мемориален комплекс, има много картини, документален филм, който може да бъде видян и може да бъде разгледан. А както вече споменах, на една огромна площ отвън до храма са разположени голям каменен кръст, който е 35 метра висок на широчина 15 метра, който се забелязва отдалече и който също привлича много от посетителите през днешния ден. Може да бъде видяна и къщичката, в която последните 20 години е живяла пророчицата, където е преглеждала. В съседство до нея пък сградата, в която си е отпочивала
И може би на днешния ден на Света Петка българска, пророчицата казваше, че именно това е светицата, която закриля българите и българския народ, да припомним част от нейните заръки. Тя казваше да бъдеме добри, да се обичаме, да не се лъже, да не се краде и най-важното да живеем заедно в мир и изговор. На финала на тази обиколка бих искала да ви покажа и самата статуя на пророчицата, която беше направена по повод 100 годишнината от нейното рождение. Благодаря ти много, Деси, за тази разходка до храма Света Петка на това чудно място Рупите и за това, че ни припомни за завещанията, за заветите на Ванга, на пророчицата. Едно от внушенията, които тя е правила, е, че човек няма нужда да бъде по канона, за да бъде близо до Бог. Затова и поръчала и затова е мечтала за такъв храм. Храм на вярата да бъде изграден. Сега продължаваме с боза. Как се прави боза? Думата боза има турско-персийски происход, което подсказва, че родината е Близкия изток. В наши дни боза се пие в България и в почти всички страни на Балканите. А пък, погледнато от другаде, от западноевропейска гледна точка, те казват, че там, където се пие боза, със сигурност започва Ориента. Най-старите майстори я правили от просено брашно, а как днес в Радомир, разбира се, правят боза, ще ни разкаже Слави Илиев. Здравейте от столицата на бозата, Радомир. Тук от началото на миналия век, не само в града, но и в околните села, е имало доста бозаджии, които са произвеждали тази напитка. Днес цеховете са съвсем малко, но за сметка на това бозата е още по-сладка, както се казва. През уикенда тук се проведе петото издание на празника на бозата. Има в града и музеи на бозата, но нас ни интересува по-скоро как се произвежда бозата и какво съдържа тя. Людмила Добрева ще ни разкаже. Здравейте! Здравейте. Една наистина в миналите времена много позната напитка – бозата. Така е. Пием боза от доста време, повече от векове всъщност. България стотина години. Тук в Радомир правим биобоза, която всъщност много семпл се случват нещата. Това е биоръж, която се вари около 2 часа тук в това място. Достига до около 152 градуса, след което се прехвърля там и се охлажда. И всъщност вълшебството, което се случва при бозата, е там, където вече свареното зърно среща захарта. Биотръстикова захар. Добавяме и започва една спонтанна ферментация. Не случайно е важно бозата да се прави с захар, не с подсладители, за да може полезните бактерии да започнат да се хранят с нея. И със всеки следващ ден всъщност бозата става все по-резлива. Това е много важно, да стане резлива, да не е толкова сладка, нали? Да не е толкова сладка, това я прави и с много по-богат хранителен, много повече хранителни качества за нашето физическо здраве, за стомахчетата. Не случайно българинът от много години, от векове прави, подготвя ферментирали храни. Това е свързано с желанието ни да бъдем здрави, ние и поколенията след нас. Бозата има много хранителни качества. Не случайно казва, че е хубаво да се пие боза, особено след като, да речем, сте прекарали някаква инфекция или някакво боледуване, а също така и да повиши теглото. Бозата е много семпъл продукт. Зърно, захар, ферментация. Колкото повече време се случва ферментацията, толкова тя е богатство за витамини, минерали, всъщност неща, които могат да ни помогнат да се чувстваме по-добре. Не е задължено да е свързано с заболяване, тя е и вкусна. Смятаме, че вкусът, истинският вкус се възпитава, с това се надяваме все повече децата ни да пият боза. Поне ние като деца пиехме много боза и дори от тогава си спомням тези две думички, баничка с боза или пък тулумбичка с боза. Така е, така е. Това е спомени от моето детство. В моя дом се слага боза на масата всеки ден и аз съм щастлива, че детето ми я харесва като вкус и се надявам това да продължи, за да може в България традицията да се съхрани. Има така неписано правило, че покачвате лесното тегло. Също така е
полезна бозата за кърмачките. И от тук идва онзи въпрос, който винаги си задават така завзеците, както се казва. Увеличават ли гърдите на жените бозата? Има много хранителни качества, наистина. Хранителни качества, за другото не мога да гарантирам. Живот и здраве, всеки така преценява за себе си, но да, заслужава си да пием боза. Тя е наистина полезна. Само да кажа, че тук в Радомир подготвят и още изненади, свързани с бозата. Вчера стана ясно, че ще има фонтан на бозата, но това е идеен проект. Дали ще бъде реализиран, не е ясно, но пък този фонтан, в него ще тече постоянно боза и който обича тази напитка, може да отпие. Затова заповядайте в Радомир. Такива бяха днешните 60 минути от България. Желая ви хубава вечер и до утре.